Законопроектът за ратифицирането на Истанбулската конвенция не е изтеглен от парламента и ще бъде разгледан отново, след като приключат допълнителните дебати по въпроса, обяви министърът на правосъдието Цецка Цачева след заседанието на неформалния съвет правосъдие и вътрешни работи в София. Стана ясно с оглед дебата, който върви в публичното пространство, че е необходимо още време онези, които имат съмнения, да прочетат, да се запознаят с документите, но това, което в аванс искам да споделя, в понеделник в Брюксел, тронажа на госпожа Юрова, ще се проведе конференция, в която отново ще дебатираме защитата на жертвите от престъпление и в този контекст отново защитата на жените, тъй като нека да повторя за пореден път, всяка една от три жени, статистиката е, че е била обект на посегателство. Подкрепа за Истанбулската конвенция изрази и еврокомисарят по правосъдието Вера Юрова. Искам да благодаря на всички българи и български политици, които подкрепят този важен законодателен акт. Имам и послание към тези, които са против или се колебаят. Те трябва наистина да разберат защо Истанбулската конвенция е договорена от 47 страни от Съвета на Европа, тъй като става въпрос за превенция на насилието, включително домашното, което не касае само жени, но и деца. Основната тема, която е била обсъждана на неформалната среща, е било създаването на обща европейска прокуратура. Новината от разговорите в София са, че и Холандия е изразила намерение да се присъедини към тази служба. Бихме искали Европейската прокуратура да започне да работи в края на 2020 година. За сега имаме 20 държави, които се включват в прокуратурата. Днес Холандия обяви, че има сериозно намерение да се присъедини към нас. Ще се опитам да убедя и останалите неучастващи държави членки – Швеция, Малта, Полша и Унгария – да последват това добро вдъхновение, което дойде днес от Амстердам. В хода на разговорите е било обсъдено и намерението след 2020 година отпускането на средства по европейските фондове да бъде обвързано с условието за спазване върховенство на закона. Това условие ще е валидно за всички държави, членки на Европейския съюз.